Ако вземем понятието цялостност в терапията, по-скоро можем да обясним нейното отсъствие. Да? Това е като едно усещане за вътрешна пустота. Да. От една страна нещо, което липсва, може да бъде вътре в мен, а от друга страна нещо чуждо, което всъщност ме ограничава. Да? И всъщност тялото се явява като наш инструмент, с който ние усещаме своите вътрешни състояния. И именно тази вътрешна пустота, която се усеща като вътрешна душевна болка, тя може да стане инициатор на някакъв вид деструктивно поведение, реактивност, оттегляне, депресивност или агресивност. Да? И когато от друга страна пък ние вземем върху себе си и носим вътрешна тежест, да, то може да се усеща като умора, нестабилност, слабост. Тук е важно да отбележим, че винаги в тялото имаме сигнал. Сигнал, който всъщност ни показва какво е вътрешното състояние и какви психологически механизми в момента работят. И когато имам вътрешно състояние на печал, тъга, депресивност, в мен работят вътрешни механизми, които всъщност ми са отнели моята цялостност. Цялостност е когато съм окей, когато съм в състояние на вътрешно удовлетворение